с Радослав Скендеров. България срещу Вилени Габрава от Русия. Сериозен съперник. Габрава направи доста тежък матч с Ягарчич от Сандро Ягарчич от Хърватска, който стана четвърти. Риташе му крака под масата. Много спорна ситуация с доста протести. Дано се уморил достатъчно. Ради е по-техничния състезател, дори бих казал, може би, може и да е и по-силния, но пък Габрава има страшен старт. И с това печели повечето си срещи. Важно е Ради да успее да стартира добре, да не изгуби старта. Трябва му тази победа. Най-малко това си парички отгоре. Той последните няколко състезания не можа да се класира в тройката. Все е близо-близо. Но сега, като го няма Олег Чаркасов в тази категория, няма го Джамбули Виблияни, пътят му е свободен. Пътя му се освободи, но пак насрещу него грузинец. Но няма как да избягаш от тези грузинци. Да. И друг грузинец чака в финала. Алексей Завръшвили. Да, тук бяха всичките срещи в тази категория, бяха тежки. Нямаше леки матчове. Няма да мога да се нагласят лесно тия двама състезатели. Сигурно ще отидат на референс за хват. Добре е фанал Ради. Фанал е високо. Купае вчера игра на финала. Днес не го виждам. Да, бяга за каишка. Бяга за каишка Ради, видно от тази игра. Съдия от Русия. Да, съдията е руснак. Втория е украинец. Но... според мен безпристрастни в случая няма да има... Ирбек Кубаев вчера вече първи на златен, на лява ръка с златен медал, днес го няма. Сигурно лявата ръка му е силната. Руснака. Изправят раменете на грузинеца. Браво, браво, браво! Браво, страхотна браво, победа. Ради! Взе старта и го размаза. Ето го и първият финалист българин. Браво, Радослав Скендеров. Браво на Скендера. Много бърз старт направи, изненада го. Идеален, идеален. Пак ще го водиме в Гърция на почивка. Явно заяква там. Чудесна победа за Ради. Имаме първи финалист днес. Сега му остава да бие два пъти на финала, нищо повече.